опита на регионален бизнес център за подпомагане на малки и средни предприятия в разработването на проекти и изпълнението е за 10-12 години сме изпълнили повече от 30 проекта. Имамо добра искуства у досадашњем раду. Реализали смо 30 проекта заедно са регионалним центром у Нишу. Радили смо 3 проекта. Иначе из Бугарске је уклучено око 90 малих и средњих предузећа, пошто се овај проекат тиче малих и средњих предузећа. Ще се запознаят двата малки цели предприятия от двата региона с стандартите, правилата за работа за бизнес в Европейския съюз, ще осъществят помежду си контакти да правят бизнес делки. И интересът е голям. Ние сме поканили повече от 90 фирми от нашия регион, за сега са отзовали 40. За сада от тог броја 25, али се надамо да тај број буде и већи у међувремену. Рече о томе како пословати са Европском унијом, јер је врло важно да познају прописе, регуле Европске уније у тој области. 25 од всичките изјавили желание само 25 да бидат този курс на обучение. И се надяваме да им помогнем да прават по-добре бизнес во Европејски сејуз, да изучат правилата и стандартите на европејската општност.